Така изглеждат куфарите модел 2052 на марката Perfect Line. Като това е мини куфара, без колелца, размера му е 40 на 30 на 20. Това е дръжката му за носене, това е дръжката му за тегляне. Всеки един от куфарите има опция за заключване. Мини куфара и малкия куфар имат опция да махат своите колелца посредством това копче. Сега ще покажем малкия куфар. Това е средния куфар и големия куфар. Сега ще покажем куфарите отвътре. Така изглежда комплекта 2052 на марката Perfect Line, като вътре има голям куфар, среден куфар, малък куфар и мини куфар, като мини и малкия куфар са с махащи се колелца, които се намират в мини куфара. Колелцата се поставят и махат на мини и малкия куфар посредством копче. На средния и големия куфар колелцата са си постоянно закачени. Куфарите са с 4 колелца. Така изглежда големия куфар модел 2052 отвътре, като куфара, който показахме, беше в тъмно сив цвят. Сега ще покажем цвят бордо на куфара. Куфарите се предлагат и в други цветове.